Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси, изпратени на нашата електронна поща. Започвам с един въпрос на Никола Челъков, който зададен по-назад във времето. Аз извинявам, че не сме успяли да отговорим веднага, но темата е много интересна. Благодаря му и за добрите думи. Дали Ботас ще бъде втори пилот и ще трябва ли да отстъпва пред Хамилтън в развитието на шампионата, ако ръководството на отбора иска това от него? Ще му създава ли проблеми, ако не го прави? На фона на победата на Валтери в Гран-при на Русия, темата има един съвсем нов рекурс, но при всички случаи борбата между Ботас и Хамилтън ще бъде обект на разглеждане в хода на тази годишния шампионат, в каквато и форма тя да съществува, защото във всеки един отбор в Формула 1, дори в онези отбори, в които наглед нещата са много подредени, има изявен първи пилот и втори пилот, винаги има едно противоборство. Дори ако се върнем, нали, примерно в годините на Ферари, в доминацията на Шумахер, си спомняте някои състезания на Барикело, реакции на Барикело. Така че при всички случаи реакции от страна на Валтери Ботас към евентуално желание от страна на отбора да се даде една по-добра перспектива на Льюис Хамилтън в голямата битка с Ферари, с Себастиан Фетел, реакцията на Ботас ще бъде много интересна. Той е изключително коректен до момента тимов състезател, който отстъпи на Льюис, примерно в състезанието в Бахрейн, на два пъти позиция, защото просто нямаше нужната скорост. По същия начин реагира в част от примерно подреждането на състезанията в Австралия, в Китай, но в Русия видяхме, че той е изключително бърз в хода на самото състезание, в подготовката и в подобен тип надпревари. Едно евентуално обаждане от страна на отбора за това той да пропусне Льюис Хамилтън ще създаде големи проблеми и за имиджа на Мерцедес. Аз смятам, че Ботас той ще отстъпи, вероятно ще изпълни онова, което си иска от него, но едва ли ще бъде толкова лесно и за отбора, и за всички онези, които евентуално биха потърсили подобно развитие на нещата, да го направят. И не за друго, а защото първо Ботас е много добър пилот, много бърз пилот, както видяхме това и в Бахрейн, спечели квалификацията в Русия, спечели състезанието, беше по-бърз в всички тренировки. Така че този спор ще бъде много интересен и аз съм така сигурен, може би в заключение трябва да кажа, че едва ли ще има много подобни искания към Ботас, ако изобщо има нещо подобно. То трябва да дойде вече във фаза от шампионата, в която наистина борбата, ако така се развият събитията през тази година, е между Фетел и Хамилтън, да бъде потърсена подкрепа от страна на Ботас за каузата на Льюис. Но, пак казвам, трудно ще бъде да наблюдаваме ярко изразяване на подобно поведение от страна на Мерцедес, защото действително това няма да им донесе желаните бонуси. Дори в крайна сметка да спечелят титлата. Благодаря за въпроса. Ще е много интересно поведението и на двамата. Те след Русия, примерно, отново на общия брифинг в Бракли анализираха представянето на единия, на другия пилот, температурите на автомобилите при единия, при другия, трафика, в който се намираше Льюис Хамилтън в Русия, който също влияеше. Това, че цялата охладителна система примерно беше настроена за това да работи на 23 градуса, пък те бяха 26 на въздуха. Всички тези компоненти ще имат значение в работата на целия отбор. А самото пропускане, мисля, че то няма да бъде толкова ярко, дори да се налага в следващите месеци. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.